Здравейте! Тук сме с Цецо от Розариум Билкариум, като той е част от Асоциация Чудна България вече почти една година, нали така, Цецо? Точно така, да. И сега сме тук отново при него, за да покаже нещо много иновативно. Как се води точно? Музикална градина. Музикална градина, да. Розариум Билкариум е първата музикална градина в България. Защо казвам първата? Защото аз покрай Чудна България реших, че е хубаво да има още едно приложение в всички градини и обекти, които имат градини, за нещо уникално. И сега, представете си, идват посетители и ние им казваме, това е музикална градина, там има QR код, може да чуете гласът на растението. И те, вау, как става това? Става. Това не е чак толкова нещо ново като, като идея или като проект, иновация. Още 1890 година, сега годината може да я бъркам, някой ще има да каже нещо, тогава, когато откриват детектора на лъжата. Детектор на лъжата какво представлява? Той на базата на човешките електрически импулси, когато ти зададат въпрос, ако лъжиш, тялото няма как да излъжи. Реагира, да. И по същия начин тогава още са закачили на растенията и са разбрали, че и растенията имат електрически импулси. Обаче го крият като информация. И, т.е. дали го крият, дали не е било необходимо тогава да се каже. И така тук преди някъде десетилетия го пускат на общността или го споделят, може би. И първите хора, които ходиха да записват звуците на растенията, на гъби, на дървета в гората, бяха с такива едни големи пултове, като на диджей. И ходят, местят постоянно и те се чуват различни звуци и ти казваш, вау, тя природата е жива, бе! И какво е чудна България, ако ние не се грижим за природата? И чрез тази моя идея да направим клуб и на музикалните градини в България, т.е. да го обединим с Чудна България, да може хората да разберат, че природата е жива. И тогава, евентуално, няма да са всички. Да, могат да се погрижат за нея. Аз обичам да казвам една дума тук, да се чалнат, и да помислят за това нещо. Да спрем поне ние човеците да се изхвърляме. Фасчета, чашки, чинийки, стъклени предмети, които са вредното нещо за природата. Защо? Защото те предизвикват пожарите. При един пожар унищожението е огромно. Да. И тук нашият апел и в Розариум Билкариум, и в исторически парки в Чудна България, ние да се грижим за природата, да я правим по-чиста. И сега мога да демонстрирам, ако искаш, наживо как става тази магия. Един италянец измисля едно устройство, което действително улавя електрическите импулси или така наречени накратко вибрации, да го кажа. И тези електрически импулси те преминават през ноти и нотите през музикален инструмент. В случаят аз съм избрал музикален инструмент арфа, защото ми е любимия, не знам защо, много ми харесва. И тук се показват амплитудите, как се движи, самата енергия или самите вибрации. И виж сега, това е растението. Сега като го полея, аз това не съм го поливал много, като го полея и малко само да достигне водата до корените, и то започва да се изменя звукът. Ето виждаш ли, сменя веднага тоналността. Аз не съм музикант, не разбирам. Италянеца, който е създал това устройство, той явно е музикант. Човека ходи с саксии и прави концерти в Италия. Ние го поканихме, той се съгласи да дойде в България, но поради обстановката, която е в момента световната и покачване на цени, имах такива притеснения, че може туризмът леко да се замрази малко като дейност. И за това изчаквам тази година да мине, до година да е по-благоприятна за абсолютно всички в бранша в туризма. Добре, ако се свържим сега примерно двамата, каква е разликата? Виж, ето сега ще махнем едната щипка,
нали, и то спира да свири. Пуснал съм го през тон колона. Да. Слагам тук, връзвам на мене, или айде на тебе да го вържа. Ето така, връзвам на тебе, обаче виж, няма, нали, нищо. Трябва обаче, аз ще държа микрофона ето така, а пък ти сега хвани... Не, дръж го и така го хвани. Да. Просто да може да имаш. Ето вече имаш контакт с него. Контакт с него. Да, и тук аз ще покажа, нали, виж колко е различна вече тоналността, вибрациите, нали, това са вашите две, твоята и на здравеца. Да, помежду ни. И сега като го пусна... Пускаш го и край, спира звука. приключва. Да. Това е много интересно. Да, ето пък сега, нали, защото ние правим постоянна демонстрация на гостите, които идват в нашия обект и те много се кефят и най-се кефят да се чуят собствената си енергия, как звучи като мелодия. В момента е бурна моята енергия, очевидно. Да. Да. Ето, виж колко е различно. Да. Добре, а в случай, ако се свържем примерно двамата... Ами да, ние често така се закачаме с двойки, нали, които са, да видим, нали, каква е тяхната обща енергия. И сега, ето, закачам се аз, нали, и трябва обаче да направим контакт. И вече протича нашата енергия заедно. Правил съм го и с 3-4 човека, уникално интересно е. А сега, ако ме пуснеш... Пускам те и всичко приключва. Няма. Да. Наистина е много интересно това устройство и искам да поканим, нали, в момента хората, които са се записали в Чудна България и бъдещите, да направим и тяхните градини, ако имат такива градини, да ги направим музикални. Това, че нали, може да са вековни дървета, различни храсти, при мен са рози и билки основно, нали, има и дървета. Но какво правим ние за членовете и за клубът на музикалните градини? Ето, втората музикална градина в България е университетска градина, ботаническата градина в Балчик. Те сами ме откриха и дойдоха и ходихме да им запишем първият 130 годишен кактус. Уникално, наистина това е просто различно преживяване. И всеки член на клубът на музикалните градини получава ето такова удостоверение, което удостоверение ще го има при него, ще го има и при мене. И виж сега, каква е идеята на Чудна България? Ами идеята на Чудна България е ние да се обединяваме бизнесите, независимо на кой край на България си. Това е без значение. Обаче има, ще ти дам пример. Знаеш ли, кой е най-старият атракцион в България? Един от най-старите, айде да кажа, атракциони в България. Ами, това е комплекс Дамасцена в село Скобелево. Той е вече на 34 години. Значи този човек от 34 години, това е първата част на розоварна, между другото, в България. 34 години, лека по лека, той постоянно разширява и го прави като бизнес. Обаче тук от Варна не знаят за него. И ние можем тук да разпространим, да научат за него. И когато ходят в тази част на България, в централна част на България, нали, те да посетят този обект. Оттам пък могат да дойдат тук при нас. Можем, нали, аз съм ходил... Да, идеята е да се обединим всъщност. Точно така е, да се обединим и заедно да създадем новия туристически поток и да възвърнем туризма в България. За туризма обаче трябва и много да се погрижим. Нали, трябва да имаме различно отношение от това, което сме имали предвид. Аз не съм специалист. Не съм някой, който да познава до болка, нали, това туризма като цяло, нали. Но съм човек, който е бивш сервитьор и знам, че ако искам да изкарам бакшиш, нали, аз трябва да имам добро отношение към клиента, да му дам най-доброто за храна, да му дам най-добрата гозба, най-доброто качество, да му дам най-добрият аператив и така нататък. И аз знам, че ако съм си свършил добре работата и съм го погадиличкал, така да се каже, да, нали, той ще ми даде бакшиш. Нали, турците и гърците са царе в това отношение. Ние няма нужда да откриваме топлата вода. Според мен ние трябва да видим те как го правят и да станем по-добри от тях. Да надградим, за да бъдем по-добри от тях. И тогава може да се получат нещата. Трябва наистина да имаме едно общо виждане и поглед
за туризма. Поне това е моето лично мнение. Да, Не искам да го налагам. Основата е обединението, така че продължаваме. Следете канала на Чудна България за още подобни инициативи и за още много обекти, които те първо ще се включват. До скоро!